тежка жеза. Ей, сега това да го върши на ръка. Той малко ще го пусна обаче, че... Добре. Да, тя вече е... После ти искаш другия педал, май. Също така. Помни? Така, сега забери някакъв цвят, но по-тъмен. Примерно, айде този. Да. Да, това не е никой. А, да. Здравейте. Здравейте. Обявени сте в програмата. Да. Запитание. Печати събирате ли? Само ами... Да... То вече свърши. Свърши. Да. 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 Какви са цените тук на листите? 55 лева са с бродерия, 45 без бродерия. Виж, няма да се дава да спа. Покажи тази чанта, която се сменя. Да. Тази са много после. Тази са... Ема ние правим, ние ми я даваме на нашия учител Стърна, да това правим. Тази... Може се носи така. А да вземе улица Александър? Значи Александър Батенберг е улицата, която е отрязана от автоподлеза. И тя продължава нататък. Да, значи до нашата къща е Александър Батенберг, съседната къща е отрезана. Да, отново надолу продължа. Надолу обаче къде върви колата. И да го издърпваш, за да може да потърпим чулово, защото може да цяло. Добре. А това заведение трябва? Не, трябва. Това е Батенберг още надолу. Като пресечете там. А да, като пресечете там. Където е радио Дари. Чакай, внимавай, внимавай, че и аз си го така разнеца вчера. Не си ни хубаво, не си ни. Не го повидим. Ей така. Ей така, с пръщу, не спрутвай. Опа, си го взимаш там. Добре. Плодни пръщу, че си прес рано. Да, кров. Айде, пусни педала. Не, чакай, чакай. С другия. Не, пусни. Ай сега. Другия натиска. Не, чакай, да натискаш го хубаво. Сега ти. Силно. Силно, реално. И сега, както си го нарисала този, натисни го още. Винаги трябва да е ей така. Нагоре да ти е това. Добре. Аз го настисна. Злата крака. Злата крака става. И сега, правите ви така. Такъв модел да изглежда арт. Да го изкараме. Да, трябва да го изкара. Ело, тук да го изкара. Ело, тук да го изкара. Чакай, да се капси. Даже по колко са. А, не, по-ох. Само много не знае, като да е за два дни. Първо, да. И Не, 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 не,
много голямата горещина носи живота в чанта, но не е Имам клипове, снимки, трябва да ни сваля. Добре. Аз мога да ги прехвърля на Галя, да ги пратя на Аз имам облак, но не знам как съм. Мога ли в моя облак да влязла тук? На Dropbox. Не, то ще си дойде. Dropbox е отделно. Dropbox ти много, много хитро е това. Dropbox мисля, че ти дават 50 гигабайт. Силно. Точно 100 гигабайт. Добре, ама аз имам регистрация в Dropbox. Не, не, не. От която страна ти е собалката, това е.